Здравейте! Ние сме Ива и Влади от Escape Stay Our Escape for Kids, където организираме незабравими рождени дни за деца от 9 до 13 годишна възраст. С това кратко видео решихме да ви покажем как всъщност протичат партията при нас. Имаме две Escape стаи, съответно правим рождени дни за големи групи деца. Първата ни Escape стая е имало едно време. В нея децата ще влязат в ролята на магиосници. Ще трябва да правят магии, да смесват отвари и накрая ще трябва да унищожат философския камък. Подходяща е за фенове на приказните истории и магическите преживявания. Втората ни Escape стая се казва Клопката. В нея децата влизат в ролята на заложници, които трябва да избягат от капана на злия учен. Подходяща е за деца, които търсят повече адреналин и приключения. Това, което ни отличава от останалите Escape стаи, е, че ние сме насочени изцяло към деца между 9 и 13 годишна възраст. По този начин атмосферата, сюжета и предизвикателствата са насочени изцяло към техния интерес и те се забавляват истински при нас. Също така, централното ни местоположение помага на всички наши гости да ни намерят бързо и лесно. Но най-хубавото е, че ние може да се погрижим за цялостната организация на вашия рожден ден, като по този начин ви спестяваме време и усилия. Ако и вашето дете е между 9 и 13 годишна възраст и искате да му подарите един незабравим рожден ден, свържете се с нас, за да обсъдим възможните варианти и да видим кой е най-подходящ за вас.